Здравей, България! Симеон Матев ни е на гости. Имаме въпроси, свързани с снега, с минусовите температури, с някои аномалии в страната и не... започнем ли с този сняг? Добро утро! Добро утро! Добро утро! Това е, да, в началото на седмицата. Бистрица, Симеоново, там по Превала. Да. Насам кога? Има време. Няма да е скоро. Действително, в началото на седмицата... В Витушката яка, така наречена, кварталите там, видяха първия сняг. По-интересното беше, в крайна сметка сме края на ноември, няма нищо по-нормално да вали сняг. По-интересното беше, че предишните дни беше 15, 16, 20 градуса и на следващия ден с грамотевици дойде снега и изобщо явление, което не трябва да ги имаме в края на ноември. Ставаме свидетели ежегодно вече. Иначе това са аномалиите към континента и виждаме, че вече, да, София, защото е малко мацаница, не знам дали ще видят нашите зрители. Ето ги Балканите, ето е София, да. И синият цвят, естествено, показва, че поне в температурно отношение имаме една нормализация. Това синичкото ли е нормалното? Дето е малко, така ли? Синичкото малко под нормалното вече, но в момента виждате, че сме близко до синьото, което означава, нормализация сме... означава застудяване в на 25 ноември, нали? 25 ноември, но вижте, ако излезете навънка, самата температура в момента е 3-4-5 градуса положителна стойност. Не е нищо особено. Но вятъра, всъщност, който духа и който днеска целият ден така ще надува бузи, той ще създава усещането за студено време. Така че не се подлъгвайте в момента, ако излизате и видите, че термометър ви показва 5 градуса, облечете се по-дебело, защото вятъра ще ви накара да съжалявате, ако не сте си взели по-дебелата дреха. Иначе перспективите за следващите дни, това синичкото да се задържи над Балканите, но не да задълбава, няма да става лилаво, така че спокойно на тези, които не обичат студеното време. Кой знае какъв студ, няма да видиме, но все пак ето е нормата, черната линия е нормата, а пък другата линия е хода на температурата и виждате, че криволичи около нормата. Да, сега предстоят 2-3 дни, през които ще бъде малко по-студено. Утре сутрин, като спре вятъра, в голяма част от страната температурите ще бъдат отрицателни. Но без да стига до някакви екстремни стойности. От минус 3-4 градуса в най-студените места до 0 по Черноморието, дори плюс 5-6. През деня утре слънце ще имаме, поне до обяд. Естествено, тук там е мъглички, които са си характерни за този сезон. Но това слънце няма да топли утре вече. И това е именно циганското лято. Когато имаме слънце, то не топли. Именно. Това зеленото... Зелено са валежите, очаквани валежи, да. И ето, като питахте кога може да очакваме сняг, най-голям шанс за сняг имаме в понеделник и то в... нали, не в планините, в по-ниските части, защото в момента, ако се качите в планините над 1700-800 метра, също има сняг. Например, на Витоша снежната покривка достига до 10-15 см по най-високите части. Ама много ли очакваш на 28-ми или... На следващата карта, сега ще видим какви валежи се очакват в страната. Трябва да кажем, че... Сменяме картата сега, за да видим. Ако я сменят, сега ще сменят, няма значение. Иначе виждам, че и около първи, и около Николден също... Това не е лошо. Между другото, валежите през изминалата седмица така внесоха голямо успокоение в всички земеделски стопани, защото октомври беше сух, голяма част от ноември също сух. Есенниците не можаха да се развият, но валежите през миналата и по-миналата седмица така им дадоха глътка въздух. Това е най-тежкият вариант на очакваните валежи в неделя и в понеделник. Кое е много? По-зелено и по-жълто е повече. По-синьо и по-светло е по-малко. Виждаме, че така условия за по-големи валежи има в Южна и Източна България. Това са обаче точно местата, където ще бъде по-топло и тези валежи ще бъдат от дъжд. Къде е възможно да превали сняг в неделя и понеделник? По високите западни полета, в Предбалкана и тук там е в Лудогорието. Но трябва да кажем, че тези валежи няма да са особено обилни, интензивни и в равнината част на страната едва ли ще доведат до образуване на някаква по-дебела снежна покривка, която да предизвика проблем. Така че това е най-тежкият възможен сценарий. Сутрешните така материали, при да дойде ги погледнах, говоря, че дори такива валежи няма да има, така че сериозен сняг следващите
поне 7-8 дни на хоризонта не се вижда. Нещо за по-близката перспектива още имаме ли? Да, тази я видяхме. Само да покажем, че... по-далечната да питам. Окей, ето е по-далечната. Да. Абе, не тая, бе, другата. Нещо да ще е пуснат. Пръстани да седна на тая. От няколко години така не сме имали толкова мощен антициклон. Да, това е в Русия, но с такава стойност 1050 хектопаскала много отдавна не сме имали. Циркулацията при такова формирование е да идва студен въздух от Северо-Исток към континента. Ако пуснат следващата карта, ще видим какво може да докара. Хайде ето да я, какво може да докара. Това е Евразия вече. Отиваме в Сибир, за да видим, че там имаме температури от порядъка на минус 30, минус 35 градуса. Сега, не е задължително, че този приятел ще докара задължително този студ, но можем да кажем, че ще седи там. През следващите дни има условия, защото в циркулацията на антициклон загребва въздух от Сибир и го докарва към Европа. Сега има два варианта. Единия е този център да се настани над Скандинавието и тогава ни чака студена зима от порядъка на 2012-2017, които сме ги запомнили като най-студените в съвремието. Другия вариант е след 5-6 дни този приятел да бъде безславно изметен от Атлантика и този студ да си остане над Сибир. А това мисля, че не от Джеда, от Саудитска Арабия имаше кадри още по-страшни, даже от тези на огромни наводнения. Първото, което си помислих е, нали, пустиня и навали откъде тая вода. Всъщност района около Джеда Мека през последните години така става епицентър на чести проливни валежи с грамотевични бури, което не е характерно за района. Инфраструктурата в района не е пригодена за такива проливни валежи и именно това е причината да стават такива наводнения. Хората не са свикнали за такова нещо и затова изпитват доста трудности, но пък трябва да кажем, че за последните 10 години това не е единичен случай. Поне 7-8 такива случаи има. Ще свикнат, казваш. Ами, тенденция си става. Това е част от така вървящите, особено в медиите, климатични промени. Ето, действително, климатичните промени карат такъв пустинен град и пейзаж да прилича по-скоро на някаква екваториална местност. Това е снимка в щатите, колегите предполагам. Да, снимка от Съединените щати. Наистина беше уникално за там, щом там си счупиха рекордите и то в края на ноември. Наистина това така беше запомнищо се нещо в метеорологичната история на щатите около езерат. У нас такова нещо... Снимката от Метео Болканс, а не разбрах кой щат е, това на север ли е доста? Около езерат. Това е около езерата. Да, не е толкова на север. Тук езерата играят ролята на, как да кажем, на резервуар на влага и въздушните маси, минавайки над езерата, се обогатяват с влага и всъщност се изваляват на сушата от южната страна. Скоро, може би не, обаче по Коледа... Имали сме такова. По Коледа е далеч още. Нито един сериозен човек, който прогнозира време някакво напред, няма да се ангажира с Коледа, но ако говорим с проценти, шанса да имаме бяла Коледа е около 30%. Всеки иначе, сам да си точно направи това не си го пожелаваме, защото пък много се пътува по Коледа. Да, така, да. Симеон Матев ни беше на гости. Благодаря.